Estoy ango del verlejo, baba. Знаешь ли, Марили, помнишь ли? Знаеш ли, Мари, помниш ли, кога се ние земахме? Нищо си, Мари, немахме. А сега си всичко имаме. И ниви, и ливади, и ситна стока в кошари, и крави, биволе, кащи с чердаци и двори широки. Ала само едно си немаме. 9 години откак сме се земали, мъжко детенце от все сърце си немаме. Стоянка на Стоян думаше, Стояне, Абрестопане, и това Господ ти ни даде. Помниш ли кога у вас ме доведе? Ален ми пояс дадохте, тогай ме 3 пъти превтаса, а сега и еднаш не може. И пасе Стоян не сети, извади нощче от пазви, ободе Дилбер Стоянка и после него право в сърцето. Ободе Дилбер Стоянка и после право в сърцето.